Здравейте хора, аз съм Notby и това е първият епизод на Майнкрафт с Волен. Така сега ще играем в един много заребен сервер. Волен, къде падна, бе? Кой те бутна? Мими ли те бутна или какъв тотка? Човек, какво прави, човек? Се прибих, човек. Да, хора, малко базик има в началото на клипа, ама Више, Мими. Мими, какво правиш, бе? Хора, има един Мими, който... Здравей, бе, как? Той е мой голям фен, бе. Постоянно се върти около нас. Гледай сега. Их, пак. Не успях. Спайдър! Кът вампир съм, човек. Само яу. Имахме и този заек. Заек байчо ли, бе? Ти моли да стигнеш заека? Гледай сега мене. Като стрела съм, човек. Като котка съм. Ще му скоча като на котка. Яу. Пчу. Да, хора, това беше малко... Волен скача като муха. Аз ти имам да си пика дупито и тук. Воле. Чакай, ще му скоча на ушите. Давай. Пада като круша. Ари, Волка, айде влизаме в креатива. Да, ще строим нещо като бар или стрип. Ще ги направим спокойно. Отгоре ще стоим някакви хотели, улици и глупости. Тук парите дете да. Човек, сещаш ли се, дето бяхме при оная мацка, дете дахме парите? Да. И дахме тя. О, мага, някакъв е направил. Ела. Не, ти няма. Чакай малко Това формула ли? Това отгоре тераса ли или зрастък? Той... Давай, го това. Гледай колко Да, чакай, човек. Гати нечестния сървър. Как го е направил този лазер? Аз като ги правя, ми пише, че ти не може да слагаш такива неща. Ще ти кажа, аз кой не мога да слагам. Вие каква джунгла си направил това? Това е доста красиво, като го погледнеш. Да, ама е скучно, защото нищо не направиш. Кой това е? Храсти и една дупка. О, това е мега заребенто. Добре, кое, бе? Това го признавам. Ела тук, виж Макдоналд, всеки глупости. Къде, бе? Ела тук до джунглата, бе. Отиди джунглата в средата. Макдоналд! Айде хватим нещо в Макдоналд, че малко съм гладен. Къде си, бе? Абе, тук съм, бе, до Макдоналд съм. Коя страна? Ага. Ето мухичката. Какво правиш, бе? Ай си учи. Ко си пил пакче само такова? Аз ще напия. Тук може да се отваря, не. Аз ще си пи на една ракия. Виж сам, ела да виж менюто, много е интересно. Впечатлимо от първия поглед, виж. Какво меню? Това не е меню, май. Това е меню, е. Добре, не мога... Викторчо е на линия. после ще го добавим. И едновременно май не излезе. Кой за вратата не мога изляза? О, човек, батут! Който е? Виж, това е мега трудното, е. Бе. Ето и. Ела да виж! Има някаква сцена. Не знам, где съм. Хора, сървъра е Инкрафт, не знам, мисля, че го знаете. Той е... Много заребен сървър, няма лак, няма глупости. Са играли на него, мисля, че и ви трябва да го знаете. Вълка, много гориш, микрофона се подпаля. Тихо. Много хора са говорили, че... Да. Съжалявам за този глас, ама... Да, много е женствен неговия. Няма базик. Ари бе, къде отиде? Ето каза те един син буламач. Да, мач. Зад сцената има една сграда. Ела така на покрива. Аре че на моя плод хомете хората да го видят и да се посмеят на нашето творчество. Гледайте. Спамват се до плота ми и гледайте стена и вода. Добре, ако обичаш... Ко? Ще да те питам нещо, ама забравих. Мале, не. Може ли... Прети ми тъпа, бе. Добре, ама знаеш какво намерих? Ко намери? Едно плот ми е изолирано с прозорци цялото. Баба си по шорти.
Да и мой да го видиш. Виж, чакай, това е май празен плод. Я. Да, това е празен плод, човек. О, май! Тъпа са до мене. Има празен плод до мене. Ще видим как може да взима само специален плод, ама... What the hell? Не, това не е празен, не е празен. Как пиш бе, май? Човек не е празен, направен е с бяло. Добра. Тъпа, цецепата. Да. Хора, Ела, вълка. речи плута, бе. Това е тука, ето и синьото. Грозното. Ето и. Оприча на затвор, на... Нали? Мамаки. Търси празен плод, Ти справи някакви фигурки, хора. Това не... Беше ми скучно. Тук пламен го изора. Всичкото. Кое, бе? Има един улей там направен посред. Виж, някой си е направил... Не, вижда какво е взел плота, човек. Ела. Къде? Ела тука. Къде си? Отвори си големите очи. Ела тука, бе. Ела тука да не то набия, бе. Абе, идвам стига. Вижда какво си похабил плота това. За едно шезлонгче. Това сега кажи ми, не ли е пич? Ето и тук е така сложено шезлонг. Аз се целя с бутилки. Ще ти кажа, с кой ще целиш? Ще да ти чупя този телевизор. Ела. Подгони ме. Бягай. Айде, бе. Така ли? Умали. Ела да потърсим някакъв тук до моя, бе. Ела. Не цели, бе, кървак. Гледай, купа си кривия. Снегурин. Снегурин. Волен самосвала. Това тук някакъв съм направил дупчица. Сигурно туалетна ще е. Аз ще вляза. Айде, хора, Волен ще ходи до туалетна, грозна гледка ще. Моля се да е празен. Аре, бе! Сериозно ли? Кой е това? Как? Ти прилича на Титаник, човек. Не. Абе, защо не мога вляза в този спот? Готово. Кой? Он е с туалетната ли? Не, бе. Влез. Трябва да платиш 50 стотинки. Благодаря. Не. Аре, бе, ти постоянно изчезваш някъде. Офела до моят плод. Ако се сещаш. Напиши наклон на П, разстояние Х, двоеточие, името ми, не, ПХ, името ми, двоеточие 1. Да видим. Какво ПХ, двоеточие, ПХ, значи ПХ, името ти, ама разстояние... Така ще го напиша на чата, ПХ, фак. Що съм сгладен, букви иначе? Да, малко бързо свърши клипа, ама какво да се направи? Да, има още 2 минути. Мое е 8 и нещо. И половина някъде. Другия клип се надявам грозния ми плод да бъде по-хубав. Пробвай с това. Ако това не стане, напиши първо двоеточие 1. И тогава името ми, да знам. Дома остане. Дай го пробвам. Малко бавно пиша. Ама... Ти си бавен във всичко. Това май ще стане, човек. Не стана! Не стана ли, бе? Да. Шит. И хора, време е да ви кажа... Едно довиждане, което е изпълнено с доста реч. Надявам се клипа като цяло да ви харесал. Малко тъпичък беше, просто до някъде искахме да покажем... 3 секунди. Давай, побързай. Къде искахме да ви покажем само това. Само самия сървър, какво има в него, но... Да, после ще ви покажем как се развиваме. В Survival няма да се развиваме, защото е бъкано с къщи, така че хора, довиждане, до нови срещи.